Тук имаш всичко. Какво ти трябва? Аз най-после имам с кого да пея. Тогава давай, татко Мечок. Да търсим важните неща, в живота важните неща. Беди и грижи просто забрави. Помни, че важните неща са скрити в природата и с тях живота става по-щастлив. Дори да се скитам по целия свят, О, да! не мога да спре ми роден дом. Пчелите цял ден си бръмчат, за да събират мед за мен. От всяко цвете и всеки камък чакат ме вкусни братчици. Хайде, пробвай ги! Благодаря, Балу! В живота важните неща са точно тук. Да, точно тук. Хо-хо, Балу! Не искам да виждам вече нито момичето, нито селото. Ясно, как ще искаш? Ще си бъдем просто мечки, ти и аз. Да, приятел! Хе-хе-хе, помниш ли на какво те научих? Помня всичко, татко Мечок. Щом ще къса слапа, точно както сов плод. Май ще си изпатиш, да, зная 100 на 100. Не късай както сов плод с голи лапи, опитай с ногтите хлапе. Но по-добре да скъсаш плод, огромен и зрял от това дръвче. Ясно ли е до тук? Живота важните неща са точно тук. Да, точно тук. Точно тук ли? Така силно ме срутват тия песни и танци.